Здравейте хора, аз съм Рос. И ако се чудите къде е Пако, защото он ми е оператор. Зад камерата е. Ако искаш да се покаже. Покажи се. Добре. Приятели, преди току-що излязох от баня. А не съм да си правя прически, докато спявам. И не е пушка. Просто като се сложа гел или се подавам, много ми пречи. Аз ще бях семки. Много са хубави. И искате ли да видите новата песен на Пако? Пишете там в интернет, къде влизате за микрофон, къде да казвате. Там къде пишете просто Пако Сила. Пако Сила. Студио. Влезнете и я слушайте. Има я и на Шорт. Може и към шорт да го гледате, може и видео да го гледате. Да. Искате ли да видите колко е часът? Да. Покажи. Просто вижте, ама не разбирате ли урилски? Сега вижте колко е. 1 часов. Ето. Тук е 1. Вижте, 1 е там горе, къде показва числичката, маленката. Тук е 2. 3, тук е 4, тук е 5, тук е 6. Не знам, аз не го разбирам, но знам как са цифрите българските и знам и руските как са. Не знам какво разбирам. И вие искате ли да снимаме видео за кривите? Утре с Славчо и Пако. Аз ще ви пусна коментарите. Да, той и Росен малко е. Доле в коментарите пишете, аз ще ги пусна. Защото Пако ги спира. Не иска да ми пишете. А защо не иска да знам? Хора, защо се така заставам? Сними. Не. Как заставя съм с устата? Ще обърна камерата. Хора, искате да снимаме клинца с Славчо и Пако, къде ми е оператора. Моя брат. Слави ми е братовчет. Видяхте ли шорт видео? Първото ни видео е това.